Здравейте, аз съм Стефан от магазин за матраци Мод Матрак. В това видео ще ви покажем как да почистите матрака си в домашни условия. За целта ни трябва бутилка с вода, хубаво е да има пръскал, сода бикарбонат, четка с меки косми и суха и чиста кърпа. За да приготвим препарата, слагаме около 2 щипки сода бикарбонат във водата. Затваряме и стягаме бутилката и разбъркваме много хубаво, докато се разтвори содата. И сега нека да почистим нашия мръсен матрак. Ето го и нашия мръсен матрак. Започваме с препарата, който приготвихме. Пръскаме хубаво на замърсеното място. Търкаме с четката с мек косъм замърсяването, докато излезе. Забърсваме с сухата кърпа и оставяме да изсъхне. Ето как изглежда вече почистения ни матрак. С не много усилия и с подръчни материали, които всеки има вкъщи. Това беше от нас. Надяваме се да сме били полезни. Харесайте, коментирайте видеото или просто го споделете с приятел, който се търси матрак. До скоро!